Стотици хора в София наблюдаваха зрелищен танцов маратон. В препълнената зала Триадица 37 групи от цяла България се надиграваха на най-големия фестивал за народни танци. Близо 1000 души демонстрираха ритъма и красотата на народните танци. Задължителната програма включваше хора от всички етнографски области на България. Още не проходила, 9-месечната Ема също бе готова да се включи в надиграването. Някога трябва да се започне по-добре на време, отколкото късно, нали? Тя е много участна, между другото, на всички репетиции. Виж ми хубаво. Най-важното е да си запазиме фолклора. Работим в името на идеята и този фолклор, който е изместен и преобладава латиноритмите. Не, че има нещо лошо, но латиноритми, чалга, нека и фолклора да звучи вече. Супер, много хубав купон, всички са много добри и ние сме най-добрите! Полина до толкова се е запалила по народните танци, че репетира с групата си 3 пъти седмично. Супер тренировка. Бих казал, че това е по-добре от всеки друг спорт. А и все пак свързано с нашия питикултур, така че по-добре от народните танци няма. Фиестата продължи целия ден и докато журито оценяваше най-неуморните и най-добрите, екипът ни едва се стърпя да разкрие танцорския си потенциал. За BTV новините Петя Стефанова.